Разбунтованият човек е философско е се дело на френския писател, драматург, журналист и политически активист, носител на Нобелова награда Албер Камю. Книгата изследва темите за абсурда и бунта в човешкото съществуване. Авторът разглежда света като абсурден, лишен от смисъл и цел, а човекът като осъден на безмислие и страдание и изследва тези теми чрез различни персонажи и ситуации. На преден план са изведени варианти, чрез които хората могат да реагират на абсурда. Някои хора се опитват да избягат от него, като се отдават на материални блага или религия. Други се опитват да го преодолеят, като се стремят към съвършенство или мъдрост трети се бунтуват срещу него, като отказват да приемат безсмислието му. Камю смята, че бунтът е най-добрият начин за човека да се справи с абсурда. Той е израз на човешкото достоинство и свобода и отказ да се приеме безсмислието на света и живота в него. Книгата Разбунтуваният човек представя едно от най-значимите произведения на Албер Камю. Оказало е голямо влияние върху мисленето на много хора по света, защото поставя важни въпроси за човешкото съществуване и за смисъла на живота.